Book 2. 55. 55. Работа. Работа. Какъв сте по професия? Каква сте по професия? Мъжът ми е лекар по професия. Мъжът ми е лекар по професия. Аз работя на половин ден като медицинска сестра. Аз работя половин ден като медицинска сестра. Скоро ще получаваме пенсия. Скоро ще получаваме пенсия. А данъците са високи. А данъците са високи. И здравната осигуровка е висока. И здравната осигуровка е висока. Какъв искаш да станеш? Каква искаш да станеш? Бих искал да стана инженер. Бих искала да стана инженер. Искам да следвам в университета. Искам да следвам в университета. Аз съм практикант. Аз съм практикант. Аз не печеля много. Аз не печеля много. Аз съм на практика в чужбина. Аз съм на практика в чужбина. Това е моят шеф. Това е моят шеф. Аз имам приятни колеги. Аз имам приятни колеги. На обяд винаги ходим в стола. На обяд винаги ходим в стола. Аз си търся работно място. Аз си търся работно място. Вече 1 година съм безработен. Вече 1 година съм безработен. Тази страна има много безработни. В тази страна има много безработни. За книгата и текста, моля идете на страницата www.